Здравейте, приятели от TikTok. Помъчих се да се направя представяне в TikTok, обаче нещо не ми се получи. Исках да направя по-дълъг клип, пък излезе няколко секунди. Искам да ви се представя, аз съм Ренета Гагова и съм йога терапевт от 15 години. Имам студио по йога в Севлиево. Отделно, че организирам йога семинари и йога уикенди в различни хотели в страната. Утре отиваме на Банско в хотел Премиер. Петък, събота и неделя. И другото, с което се занимавам, правя бижута. Изработвам бижута вече от 8 години. В началото правих само гривни на 7-те чакри, вече правя... След това почнах да правя гривни позоди, също правя гривни за защита, за просперитет, за любов, за здраве. И къде ми какво стана?